Таро карти за януари 2024 година за зодия Овен, Телец, Близнаци, Рак, Лъв и Дева. Част първа. Скъпи Овни, през януари ще имате възможността да постигнете стабилен напредък в областите, които са най-важни за вас. Ще можете с лекота да развивате своите таланти, да придобивате нови знания и да укрепите полезни връзки. Хобитата ще ви носят само положителни емоции. Скъпи Телци, януари може да ви се стори малко муден, дори безинтересен. Имате желание да постигнете напредък, но ви е скучно, чувствате се неудовлетворени. Точно в този период е добре да намерите пътя към вашата лична трансформация. Търпението и постоянството ще ви доведат до продуктивност. Скъпи Близнаци, ще имате желание нещата в живота ви да се случват по-динамично. Таро картите показват, че силата ви през януари ще бъде вашият вътрешен глас, интуицията ви. Средата около вас може да създаде предпоставки за конфликти, но е важно да ги игнорирате. Скъпи Раци, може да се чувствате изолирани по някакъв начин и това да окаже влияние върху емоциите ви. Дискомфортът ви може да дойде от авторитетна личност. На моменти може да се чувствате емоционално напрегнати. Лъвове, януари месец няма да бъде лесен през цялото време, но сега пътят ви е много по-ясен. Ако през декември сте имали съмнение относно някои ваши планове и съображения за бъдещето, то Таро прогнозата ви разкрива, че облаците са се разпръснали и ще имате много по-добра представа къде искате да отидете от тук нататък. Скъпи Деви, януари за вас ще бъде изобилна, красива енергия, управлявана от Венера, която е готова да дава и да получава любов в изобилие. Чувствате се креативни и възприемчиви към новите неща. Къде можете да мерите тази възможност за любов, за радост? Таро картите подсказват, че това може да е във вашите връзки с бизнес партньори или любим човек. Повече детайли четете в Аз жената БГ.